Да дойде някой друг на власт, защото последните 20 години са едни и същи. Трябва да се сменят. Ще скача прасе! Кой не скача прасе! Кой не скача прасе! Силно се надяваме, затова всички хора сме тук, защото безкрайно вече ни е писнало да се случват нещата по един и същи начин. Всичко се случва с лъжа, измама, с корупция. Вече е преляла чашата и хората са готови вече да отстояват всичко по всяка възможен начин. На всичките протести има нещо специално. И да, апелираме към честни избори, апелираме към нов бюджет. Не знаем защо се случва за трети път да трябва да вкарат един и същи бюджет. И апелираме към едни и същи лица, които цяла България призовава най-накрая да ни оставят на мира, Пеевски, Борисов и тяхните дружинки. Като цяло хората са готови и по празниците да излязат и сме готови да сме тук, ако трябва всяка вечер. Няма да се откажем, просто вече промяната е належаща. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.